Здравейте хора, аз съм София. Аз съм Мишел. Аз съм Майкъл. Аз съм малката Елизабет. И ние сме новите актьори на Бела Тойс. Гледайте ни, ще ви изненадаме. Също наскоро очаквайте нов голям филм, нов проект, който наистина ще се работи много. И което явно няма да е скоро, но наистина ще е добре обработен и го гледайте. Да сте от цели 2 части. Да, не ни пропускайте, наистина ще ви изненадаме. Има още 2 нови актьора, но за тях ще разберете по-късно. Да, гледайте ни! Много се радваме, ако се абонирате за нас и дадете палец нагоре. За новият проект ще се наложи много повече средства и неща, за това може да се забавим в седмица. Може би ще трябва да се наложи малко да се почака, но няма да ви разочароваме и ще направим новият ни проект. От вас се иска само да ни гледате и да се радвате. Обичаме ви! Довиждане! И ни гледайте!